И здравейте хора, това е един сървър и един изцяло нов профил, YouTube профил, който ще качвам само геймплей и ще снимам да видя всякакви игри геймплей ще снимам. Така, искам да ви кажа, че си търся партньор, който иска да снимаме заедно, човек, който го вълнува геймплея. Ще снимам основно в този сървър и още един само, който в него минигеймс, също и в този ще снимам минигеймс. Сега да ви го покажа. Всъщност интро, ако може някой да пише в коментарите дали може да прави, и така, защото нали, като си търся някой, който иска да сниме, трябва интрото да е общо, така че ако някой се интересува да пише в коментарите или на лично съобщение, аз ще му пиша. Така, сега да ви покажа първо ларповете. Започваме от ларп креатив. Така, това е изцяло друг world, който си на креатив и можеш да си строиш в един твой си парцел. Това е моят парцел, който аз си играм в него. Постоянно строя, разрушавам, разрушавам. Не от колко ли дълбоко? Както и да. Така, друг warps. Значи warp, enchant shop. Така, това е enchant shop-а. Може би отпреди ме познавате по гласата или по никът Gaston Crafter. Ако не съм казал Max Gameplay TV, се казва профилът. Така, тук си енчантваш само мечове, само брадви и кирки, лъкове и брони. Така. Значи има два оунера, който в момента никой от двата не са в сървъра. Значи, тук храната. Аз обикновено тук си набирам храната, направо го изпечена. Така. Това е криеница. Там криеш се просто. Някой от вас може би е играл. Сега точно няма хора. Така. Warps. Info. Това е информацията. Ето виждате сега. Хостерът е Henox. Owner ZL долу на BG. Owner Elphoria. Тоест, не знам, не съм го виждал в сървъра. И Niki Money. Чакайте. Така. Джайл, не ви трябва да виждате лоби. Така, това е лобито на минигеймсовете. Има много минигеймс игри, които ме кефат доста. Например на Survival Games, Paintball. Аз преди съм се занимавал с сървъри и минигеймсове и отлично знам колко трудно се правят. Не, за Paintball е лесно, но за Spleef, Arena, Hunger Games и Hide and Seek, това не знам какво е. Опа, накъде си стреля? Това не знам точно какъв стил играе. Това е Skyblock, бе.
Skybox също не знам как се прави. Така, Warps. Money, това е машина за Money. Ще го видите, Paintball ви показах, PvP, първото. Така, значи, това е изход. Така, слизате надолу и внимавате с засилка да не паднете долу, че кръвожадни ви чакат. И трябва да, ако няма как home или такива да пишете, защото не става, трябва да си преминете цялата арена, натиснете бутона и да влезете в водата. И после идвате тук и си излезете. Warps. Така. Repair. Абе, знаете, вие ще си видите тези ларпове. Сега да ви покажа аз колко съм се развил в цяло. Относно в игра. Така. Това е моят хоум. Значи, тук са ми глупостите. Тук си ми е, ето, енчанта от енчант шоповете, тези, малко ще ви покажа откъде имам парите за тези неща. Така, е храната, тук ми е колстон, тук са ми дървените неща, тук ми е дърта, тук са ми пак глупостите. Бягай, ще те хвана, бригадата голяма, всеки бие кът за двама. Искаш напреде да ти дам стока. Ще има бам-бам, ако изпуснеш срока. Полицай бяга белесника малко по-надолу. Мой човек пакети тика в час пика. Аз едва задържам тая рима на езика. Стрелям думи с автомат. Ра-та-та-та-та, рап бомба от Багдад. Тук ми е фермичката за зърната, калит зърна. Тук надолу ми е мината доста коридори за тези диаманти. Много време са търсени тези диаманти. Тук ми е фермата. И време да ви покажа не XP фермата, както виждате там, по-скоро Money. Така да ви покажа, тук имах много крави, но не знам какво станаха. Това тук ми е фермата за кокошки. Но не знам и с кокошките какво стана. Сега на Creative World може да ви покажа как работи. Там кокошките подскачат на водата, снасят яйца и яйцата падат в честа, понеже хулпарите са свързани към честа. Много лесно е да се справи. Някой път на Креатив ще ви покажа как се прави. Сега да ви заведа до XP фермата. Насреща бодра смяната, посреща с бляк бандана, а отсреща всички ръчички сочат тавана. Не те чувам, добре ли е, май бива. Учебното море цунами възалива. Разбити прави, живи и здрави и късмеят за напред. Наши ваши изтока пердаши ги наред. И ти ся на това му викаш рап. Нищо ще има резиденция, просто съм направил така, защото влизат и си дигат левели и си събират пари. Не пари, пари не могат, просто левели си дигат. Това с парите аз съм си го измислил. Така, вижте, падат зомбите тук вътре. Тоест, направил съм го с 2 купчета повече, 24 купчета. Тук отдолу има един хулпър, който ще видите. Ето го хулпъра. Падат, умират и плътта им, нали, изгнилата плът пада ето вътре. После аз я събирам от чеса и го карам в Warp Cell. Много лагва. Който там я продавам и си изкарвам при храната. Ето сега ще видите. Пример, кога стоя тук, те спамват. Ето, виждате. Спамват се постоянно. Аз така го бях оставил доста време и чак не може и да стигна до тук от лак. Ето вижте сега. Падат.
умират или понякога си... Аз ги убивам, защото е такива с брони оживяват. И ето. И на всеки 8 по $15. М-левел ще събирам. Така. Така. Мисля това да е от този епизод. Значи в този профил ще снимат доста геймплей. Редовно ще качвам клипове. И обикновено относно само в този сервер ще снимам как оцелявам и уроци ще снимам, как се работи с Sony Vegas и разни неща, как се прави интро, ще ви покажа професионално интро. И това беше от мен. Аз бях Gaston Crafter, дано ви е харесал клипа. Чао!